от дните на Адам и Ева. И ако ти си морска сирена, не съм ли аз, моря като давник? Щом сладуна си сладка, ябълка, засмена, не съм ли аз твой делник, твой празник? Една китара не е да е запяла, че идва любовта, не предвести ли? Че тишината край морето бяла, с толкова мечти ще ни укрили. Само веднъж ще цъфнат бели ружи, само веднъж сърцето ни ще страда, но вечно, вечно, вечно ще ни бъде нужна на двата бука любовната наслада. Душата на Орфей в моята стая на тази песен тихичко приглася и Амур със своята омая в царството си властно ни отнася. От дните на Адам и Ева, на вечната любов на пева, шлагера стар прави като нов, щом пеем за теб любов.